За първа година засяхме банан, който много добре си намери местенце. Сега ще го отрежем от малко по-високо, може би една педия над земята. Тези листа ще ги оставим да се мулчират някъде. Самия банан ще го покрием с тръба. Доста голяма е, но такова имаше в къщи, която ще напълним вътрешността с мулча от киви, листа от киви, пръст, там каквото има. Отгоре ще завием с найлон, ще ви покажа после как. Листата от киви са в един чувал за по-лесно пренасене. Така е пълно с листата от киви. Отгоре ще сложим чувал. Или найлон, каквото имате. Ние просто имаме голям чувал. Долу ще го оплътним с почва. И отгоре ще сложим нещо, за да не хвърчи някаква плоскост. Ще ви покажа готовото, когато вече е готово. Така изглежда заземения банан. Да видим на пролет какво ще излезе.